Добро утро! Когато бях в университета, живеех с две момчета, Джейсън и Дъстън. Сега тега са един от най-близките ми приятели. Въпреки това, времето през което живеехме заедно, не беше без проблемите си. Джейсън беше доста капризен на тема хранене. Още в самото начало, Дъстън и аз вземе решението на пазаруваме, готвим и ядим всичко заедно. Поканихме и Джейсън на участва в това. Той се съгласи, но още през първите няколко дни не му харесва храната, която приготвяхме. В крайна сметка, той реше да се храни сам. Докато Дъстън и аз вечеряхме стейк, бъргери или грил, Джейсън хапваше неща като безвкусни нудели или замразена пица. Но освен вкусната храна, на него му липсваше нещо много поважно. По време на вечерята ни, аз и Дъстън си говорихме много и се опознахме много добре. Заедно възхвалявахме Бог, молихме се и изчувахме Библията. Между нас имаше силна връзка и връзката ни с Бог стана още по-силна. Всичко това, защото споделяхме всичко, което имахме храна, време и сърце. Ако имате Библия, моля, отворете я на Деяния на апостолите, 4 глава. Тук писателя Лука разширя описанието на ранната църква от 2 глава с много повторящи се думи. Това повторение показва, че Лука не просто разказва историята на църквата, но и идентифицира ключови характеристики на нея. И какво означава да бъдете част от общността на вярващите? Едни от главните характеристики са единството и щедростта, която избира от него. В този пасаж четем: множеството на повярвалите имаше едно сърце и душа. Множество на повярвалите имаше едно сърце и душа. И затова всеки даваше каквото има, и апостолите деляха и даваха на всеки толкова, отколкото имат нужда. Това единство бе във всички, не само при лидерите, но сред абсолютно всички е имало едно сърце и една душа. Защо е толкова важно ние, като християни, да имаме едно сърце и душа и да бъдем единени? Първо, единодушието е хваление. Първите вярващи са разбирали каквото пише авторът Радни Ривс. Не мога сам да се покланим на Бог. Понякога ние мислим, че поклонението на Бог е просто нещо лично. Нещо между Бог и аз. Понякога ние, но когато мислим така, забравяме, че в Евангелието на апостол Йоан, 17 глава, 20 стих, Исус се моли. И не само за тях се моля, но и за онези, които биха повярвали в мене чрез тяхното учение, да бъдем всички едно. Както ти, Отче, си в мен и аз в тебе, така и те да бъдат в нас едно, за да повярва света, че ти си ме пратил. Когато сме едно, прославиме Бог,
защото се трансформираме в образа Божий. Важно е да помним какво казва Библията за църквата. Ние сме тялото Христово. Тялото на Христос е едно с много различни части, които работят заедно като едно цяло. И църквата се нарича булката на Христос, не булките. Призовани сме да се покланяме на Бог, като го подражаваме и така да бъдем съвършени в единство. Второ, единството ни благослови. В Деяния 2 глава четем, че те продаваха от своя имот и собственост. И в 4 глава никой от тях не беше в лишение. Защо беше така? Те, като вярващи, са следвали заповедта, намерена в книгата на Второзаконие, 15 глава. Няма да се намери клетник между вас. Това не значи, че всичките са били богати, но са подсигурявали всеки с каквото е имал нужда. Това е истинско единство. И освен това, точно след тази заповед, има и обещание за израелияните от Бог, че Той ще ги благослови, ако те следват всичките му заповеди. Имам въпрос. Когато давате нещо на някого, кой е по-благословен? Или те, или ти? Отговор е и двамата. Получателят може да се радва на дарението от Бог, но апостола Павел, цитирайки Исус, казва: по-блажено е да дава човек, отколкото да получава. Смислено е, нали? Защото в Евангелието от Матей 6 глава Исус ни казва да не се безпокоим за нашите ежедневни нужди, защото Небесният Отче знае, че се нуждаем от всичко това и Той се грижи за нас. А Той работи чрез нас, за да се грижим за братята и сестрите ни. Голямо блаженство е да работим с Него. А трето, единството е на вярващите е знак за света. Интересен е пасажът в Деянията 4 глава. В 32 стих четем: множеството на повярвали имаше едно сърце и душа, и нито един от тях не казваше, че нещо от имота му е негово, но всичко им беше общо. И в 33 стих казва: апостолите с голяма сила свидетелствуваха за възкресението на Господа Исуса и голяма благодат почиваше над всички тях. И след това, в 34 стих, и никой от тях не беше в лишение. Интересно е, че стихът казва, че стихът разказвайки как свидетелствуваха апостолите, е точно между стиховете, които казват как вярващите се грижат един за друг. Лука прави връзка между голямата сила на апостолите и благодат на тях с начина, по който са обединени в грижата си един към друг. И ние знаем, че Лука прави тази връзка, защото в 33 стих използва гръцката дума гар, която означава за това, поради тази причина. Тази дума прави връзката с 33 стих. Както казва Христос: по това ще знаят всички, че сте мои ученици, ако имате любов помежду си. Когато се грижим един за друг, това е знак към света, че каквото проповядваме е вярно. И последно, единодушието помага на разпространяването на църквата.
и на царството на Бога. Какъв е резултата? Когато свидетелстваме със сила, имаме голяма благодат. И когато си разделяме каквото имаме и се грижим един за друг. В Деянията, 2 глава, се пише отговор. Господ всеки ден прибавише към църквата онези, които се спасяваха. Когато хора виждат истинското единодушие и любов на вярващите, те искат да бъдат част от него. Така се разпространява царството на Бога. И така, какво да правим с всичко това? Как да осигурим единство в тялото Христов? Първо, всеки от нас лично трябва да опознае и да следва Исус. Ако не го познавате, не е възможно да участвате в единството на църквата. Второ, послание към Коринтияните, 6 глава, 14 стих, казва: не се въприягайте заедно с невярващите, защото какво общо имат правдата и беззаконието, или какво общение има светлината с тъмнината. Когато Павел каза да не се въприягаме заедно с невярващите, той има предвид заповедта на Второзаконие, 22 глава, да не ореш с вол и осел заедно. Не е съвсем сигурно защо Бог е дал тази заповед. Не, вероятно е, понеже е жестоко към посилното животно да върши по-голяма част от работата. И когато едно животно е посилно от другото, те ще се отклоняват от курса. Почти невъзможно е да вървят напред по правилния път. Съществено е за здравето на църквата да не въприягаме вярващите и невярващите. Ако искаме да участваме в съвършеното единство, е задължително да познаваме Исус. Второ, трябва да се познаваме един друг. Посланието към Евреите, 10 глава от 24 стих, рече: и нека се грижим един за друг, така че да се поощряваме към любов и добри дела, като не преставаме да се събираме заедно, както някои имат обичай да престават, а да се уважаваме един друг, и толкова повече, колкото виждате, че денят наближава. Как е възможно ние да се поощряваме, ако не се познаваме? Как може да се поощряваме, ако не знаем мечтите, надеждите, щастието, болките и скръпта на нашите братя и сестри? Как може да се подкрепяме, ако не знаем силите и слабостите им или с какво се борят? Няма как. Но когато ние се познаваме, можем. Когато аз съм слаб, вие сте силни, и обратното. Често казано, ние често не достигаме до това. На мен лично ми е трудно да разбирам и да говоря на български език. Много ми е трудно. И имам проблем с слуха, което прави нещата още по-трудни. А
А напоследък с носенето на маски не се вижда устни, става почти невъзможно. Затова стоя до сера, за да бъде тия моите уши. Заради трудности често излизам бързо след богослужението и не се опитвам да се запозная с вас. Това е греховно. Моля ви да се простетите. Знам, че всичките тези неща, които отбелязах, са души и не са извинение, защото Светият Дух може да им даде силата да се справя. Аз трябва да вярва, че вие ще ми показвате търпение и съчувствие, за да бъдем обеднени, трябва да се познаваме. Трето, трябва да бъдем искрени и скромни. Вече четохме, че вярващите са продали нещата си и са дарили парите си, когато някой е бил в нужда. Как да знае, че някой е в нужда? Нуждащият се трябва да признае нуждата си. Както тялото на Христос, ние не можем да се грижим един за друг, ако не знаем какви са нуждите ни. Много често нашата гордост ни кара да не се молим за помощ от нашите братя и сестри. Ние страдаме сами, въпреки че имам до нас някой с възможностите и желанието да ни помогне. Трябва да се смирим и да се помолим. И когато някой ни помага, трябва да приемаме помощта смирено и с благодарност към Бога. Този дар не е даден назаем и не благотворителност не е нещо срамно. Това е дело на любов към брат или сестри в Христос. И когато ние помагаме на някого, нека да бъдем искрени и скромни в това. Не даряваме на хвалене от хора или за хубави чувства. Словото казва, всеки да дава според както е решил в сърцето си, без да скръпи и не от принуждение. Защото Бог обича онзи, който дава да драго сърце. Ако искаме да бъдем едно сяло, една покорна и обединена църква, трябва да вземаме решение и да ги правим в името и силата на Светия Дух. Трябва да слагаме на страна нашите разлики и спорове и да се грижим един за друг като едно цяло, както тялото на Христос. Нека да се казва се нас, колко е добро и колко угодно да живеят братя в еднодушие. Хайде сега, огледайте се, погледнете се взаимно и вижте кой седи до вас. Нека да решим днес, тук и сега, да бъдем съвършени и в единството чрез Божията сила.